Кандидатстването за прием в детските градини на Община Шумен ще започне на 22 юни. От 10 часа и 1 минута на тази дата електронната система за подаване на заявление ще бъде активна, като родителите могат да направят регистрация, да редактират или отказват документи за записване. На 18 юни ще бъдат обявени свободните места за първото класиране, а кандидатстването ще продължи до 23 часа и 59 минути на 26 юни. Резултатите ще станат ясни в 17 часа на 30 юни. Записвания на приетите деца ще се правят от 9 часа на 1 юли до 17 часа на 3 юли. Това става ясно от утвърдения график за прием в детските градини и подготвителните групи в училищата. Свободните места за второто класиране ще бъдат обявени на 6 юли. Системата ще бъде отново отворена на 7 юли в 10 часа и 1 минута. Крайната дата за затваряне на системата е 9 юли в 23 часа и 59 минути. Резултатите ще бъдат публикувани на 10 юли до 17 часа. Записванията ще стават от 9 часа на 13 юли до 17 часа на 14 юли. Свободните места за трето класиране ще бъдат обявени на 17 юли. Системата за кандидатстване за този етап ще бъде активна на 20 юли от 10 часа и 1 минута, а родителите могат да подават документи до 23 часа и 59 минути на 21 юли. Резултатите ще бъдат публикувани до 17 часа на 22 юли. Записвания могат да се правят от 9 часа на 23 юли до 17 часа на 24 юли. Телевизия Шумен припомня, че приемът в детските градини и в подготвителните групи на училищата беше отложен заради въведеното извънредно положение в страната.